аз съм Усейн Багей. Това е четвърти или пети епизод в Dead Night и това е нашата четвърта къща и се надяваме този път да не е Нил Грифа, да е с по-голям успех и така. Тези два честа са празни, тук имам малко работи, тук това и тук това. Няма много работи. Ще има на спауна, има нов спаун, не са реснали World-а. По-скоро подобрение нямам. Ето го. Там е Enchanting Table, там е Food и така. Тук е Jump, там сигурно ще има още нещо. Да се потаме уминем където можем. Защото принципно съм стигал там до Obsidian, обаче от другата страна не мога да мина, което е тъпо. Фатуам нормално дискам шифта. Хвърли ми, айде. Деват, много мразите са. Хвърлят. Ларп. Няма нови ларпове. Не, има ларп. Джайл. Оп, мале. Чакай, кажете хай YouTube. Да. Педал. Аре, не ла покажа един лар. Има PP Potion. И със сигурно се окаже, че това е Джайл. Майко, те с много ги мрази. Аре, умри, бе. Аре, ако се пукаш. Да, сигурно това ще е. Сега ще видите какво. Не. Няма се вкарвам вътре. С мост. Ето. Висовите. Сега ще ви ограбя, съм мазен гейфар. Осъм. Да, и така всичко. Всякъде. Ограби. Геоларп. PvP. Полшунки. Имаш моне и... Аре, $10. Какво е това? Купих си захар. Така. Warp Lobby. Survival World, тук нищо не пише, тук не пише, тук не пише. Къде да шумим така? Тук сме си, не ни облекох.
В този епизод няма какво да правим, само реших да заснема някакво видео, защото не съм качал от 3, 4, 5 дена най-много и затова се извинявам. Коледа! Иху! Да, и скоро очаквайте апдейти по къщата. Да, не сме се развивали много. Сега ще нареда честите. Yes, motherfuck. Значи тук няма. Честове. Си. И така, за томболката казах при 20-25 абоната ще се направи, но виждам, че само един пич е написал запис, за което доста тъпо, защото имам към 10-11 абонамента, пък имам по 20-30 показвания на видеота, така че моля ви да се запишете. Ето този златен чест. Пак ще има томбола. Те не огрифаха, ама аз ще я направя пак. Отново ще имам айтеми. Ако трябва да си дам и моите, нали? Ще ги реперна. Шегувам се, не е също томбола, ще просто не огрифаха, така че спокойно. Това имам честа. Ето. За което много съжалявам, че не огрифаха и взеха томбулката, но така стана. Бързах да си лягам, защото беше 2-3 през нощта и съм я забравил, иначе, защото това беше в същия ден още, не на следващия. И съм я забравил, огрифали са ни и така. Аз вече даже половин сет имам, ето го. 3. Да, даже ще си реперам после айтемите. Ще има диаманти, ще има златна ябълка, легендарки ще има. Днес ще ходим на евентът, който е от 8 и от 10 вечерта, така че спокойно. Не, по-скоро на 10 ще снимам. Да, на 10 часа ще снимам, защото е по-хубав, хем няма да мога да съм тук от 8. Това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирайте за мен. Канал на другия ми профил ще е в описанието. И така, до следващия път. Да имаме.